Господа, скъпи гости, ето че тук до мен има един ерген, един левент, един юнак и една мома, които идват, ама идват не с празни ръце, с пълни ръце. Куме, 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 куме и ти кумице! Този юнак и тази красива мома не са случайни. Те са избрани, защото дарове ви носят. Дарове, знак на благодарност, че вие сте се съгласили да гумувате на сватбата на тия двама луди млади. Те са избрани след ожесточен кастинг, граничещ почти по сила. С кастинга България търси таланти. Аплодисменти за Мераклийски танцов клуб, към който член е и булката. Първа мераклийка сред танцуващите мераклийки. Така, така, сега куме, ти да не си мислиш, че така ще дойдем и хоп, айде вземай куме те дарове. Айде момата и Ергена, елате, първо да им ги покажем. Куме, Станислава, ти както гледаш, куме, този дар с тази погача за тебе е наречен, за тебе да бъде... Абе, не го занимавай, говоря на човека, разсейваш го, аз говоря мома танцорка, тя излезе и говорителка. Ще убях Никитката. Така, маха. Тази погача, куме, да не си мислиш, че обикновен хляб, доброче. Чакай сега да настанявай се, не надувай се, трябва да си важен. Тази погача, куме, е от брашно, да не мислиш ти 501. Не, ти 502. За тебе речена умесена, да е оставя на кума хубаво и мило на душата, като си очупил тази погача. Тази погача да не си мислиш, куме, че е с някакви обикновени яйца с един жълтък. Не, тази погача е с яйца от щастливи кокошки, по-добро гледани. Да, месена, правена, удумвана, нареждана, 9 моми от 9 кладенца води са донесли на тебе, куме, да ти стане хубава питката. Това отгоре, което се куми и се мъдри, куме, да не мислиш, че е петел. Не, това отгоре, куме, орел. Този орел, куме, като се разпериш и крилете на 3 села, сянка пазеше. Да, за тебе. 3 ловджийски дружини, 3 дена го дебнаха. Не 3 дена, 3 недели го дебнаха. На 4-та го гръмнаха. Като го гръмнаха, куме, като го скубаха, от перушината му напълниха 9 юркана. От кожата му на сам бълварна цървули направиха. Сещай се какъв орел беше, ама то толкова остана, куме, ама от сърце. Излезе някакво гъголоскурле. Кумице! Ти да не си мислиш, че това е такава някаква обикновена шапка, капела, торта. Не! Същото важи като при питката и за тебе, само не го няма орела отгоре, а китките. Тази торта е без захар, обаче е толкова сладка и вкусна. Съдържа всички богати аминокиселини, минерали, витамини. Да, ти като си хапнеш от нея, да ти стане хубаво на душата, да ти изгрее усмивка, да ти бъде сладко. Куме и кумата имате 3 начина да си грабнете даровете. Олеле, куме, тук при теб много оръжия, бе. И хладнохравни, и хладно оръжие има, и автоматна да надиграете танцорите. Вторият начин е да си откраднете даровете. Третият начин е Франко Бецален, да си ги откупите. Първият начин ли избираш, куме? Да си ги какво? Да надиграете танцорите ли? Хайде сватбари! Ще се поднасят хубавите дарове! Както виждате, гости, уважаеми, кума играе академична ръченица, като по учебник. Куме, ръченицата ти влиза вече в учебните планове на консерваторията и фолклорния отдел на Пловдивския университет. Сватовете, шаферите,
всички тук да играят. Грабна си хумата, тортата да е честита! Сватовете, шаферите, сватбарите, всички тук да играят. Кумовете, сватовете, шаферите, сватбарите, всички тук да играят. Много памава, много игрива тая танцорка и куме какви му рафети предава, като се завърти да й прави роклята въртолет. Това не е от на баба и престилката, това е нова носия. От цялата нея. Ами да, тя виж това е скуклива. Куме, те не са от мирахлийския, те са от заедливия клуб, да знаеш. Аплодисменти! Разбиле! Браво на момичето! Браво, куме, честито! Аплодисменти за кума! Аплодисменти за кума, за кумата и за поднасвачите. Браво на